там бях, понеже то в F-Zero нали няма чак толкова много състезатели. В смисъл говориш на пистата ли? Иначе като цяло така състезател. Да, зависи за времена. Защото в тази игра има милиони състезатели. И с един герой бях в топ 1000 в света. От нали милиони там. Да. И бях на тия купи и сега с този герой преди няколко години ставаше 10 купи, т.е. една победа на една игра. Зависи на кой гейм мод са, нали? Но ставаше една победа, сега да успея, понеже аз бях на соло, да спечеля и да го направя, нали, на този ранг, на който искам да наследам с 50 купи. Не успях, после загубих 40 купи с него и то в рамките на няколко минутки съвсем. За съвсем малко време. 2-3 дни по-късно ми остава една купа. При 2 дни реално се случва. Ми остава една купа и не успях. Не успях да я вдигна, после загубих към 30 купи. И вчера най-накрая успях да я вдигна. Да имам. И ми се случва преди имаше един приятел, който постоянно ми звънеше по време на такива напечени ситуации. Да. Разбираш ли напечена ситуация с някакъв герой на повече купи, където губя повече и печеля по-малко и ми звъни точно в най-напечената ситуация. Говори ми, вчера се опитвам това да губи, знаеш колко пъти ми влиза в стаята или мана или инициатива. И тогава? Трябва да спирам и да почвам наново. Защо? Защото трябва да записвам малко. Чакай, че... Добре, имахме ужасна втора обиколка, но пък за момента съм имал добра трета и четвърта. Ужасна втора обиколка беше? 23-3-3. Разкубях и поработи. Ого! Ще успееш ли? Да! Ау, главата ми! Фак! Ама ти май доста го подобри. Да. Съб. И първата и втората са ти... Не, първата е хубава. Втората е само и последната малко бавна.